Готови ли сте? Почваме. Днеска е неделя. Върнал съм се току-що от обиколка с колелото от Kaufland и от Lidl. Времето е чудесно. Лятно, може да се каже. Топло. Даже ми е топло с този свичър. Така че след малко ще го сваля. Покупките ми са точно по списък, защото аз излязох с идея какво ми трябва. И това е един пакет леща, 2 кутии червен боб, специално от Lidl. От Lidl имаме 2 скилитки чесън, също така. Kaufland имаме пакет ориз на промоция, боб чили, печен боб и един пакет квадратни лаваши от 8 броя. Днешния пазар ми излезе 8 евро. 4 евро и 12 от Kaufland и 4 евро и 1-2 цента от Lidl. Като идеята е, тъй като имам печеното месо, с него ще правя няколко quesadillas с кисели краставици, с боб и с картофи. И ще приготвя цялата леща, така че да имам за през седмицата от един пакет цяла леща. На мен ми излизат точно 4 пълни буркана готова леща, което е за 8 хранения. Ориз с кебабчета е едно от менютата, които готвя обикновено през седмицата, а имам силно по-малко от 100 грама останали, затова съм заредил. Чили боба ми е за боб с яйца, нещо, което аз много обичам и не съм ял много отдавна и така един, че са ми останали 6 яйца от баниците. Всички останали неща, които ми трябват за готвенето, си ги имам: морков и лук. То не е кой знае колко много. Така че ще се видиме малко по-късно, когато започна да готвя, защото освен списък за пазаруване съм си направил друг списък с задачи, гадни задачи, като да си почистя терасата. Аз това не го обичам, но тя трябва да придобие вече пролетно-летния си вид. Сутринта даже се пекох на нея, обаче има нужда да се почисти, да се измете, да се измие и да си сложа изкуствената тревичка. Имам да си измия банята днеска и имам да си подредя малко, да си изчистя самия апартамент. Тези неща няма да ви ги показвам, но след като ги извърша, ще се върнем тук, за да сложим лещата и да завием няколко лаваша, да направим кутиите за храна за утре, защото утре е понеделник, седмицата започва от начало. Хайде! Минало е доста време вече, 3 перални по-късно, свърших си почти всички домакински задължения. Най-големия ми успех, че си оправих терасата и сега съм готов да продължа. Ще я сготвя тая леща, ако знам къде е тя. И баси. Предварително съм си нарязал 2 моркова, малки, една глава лук, няколко скилитки чесън и една чушка от буркан, маринована. Този буркан ми е отворен от миналата седмица, останали са 2 чушки. Това, което правя е, че слагам всичко наведнъж, нищо не запържвам предварително, просто сипвам вода и пускам да се вари. Една от най-лесните гозби, които правя, не от най-бързите, но буквално се приготвя сама. Сега ще изчакам да се свари, така че да ми се освободи големия котлон, на който ще направя тортили, за да ги запека на тиган и да си взема за утре за обяд за работа. Готова ми е лещата. Сега ще я пресипя в буркани, така че да може да бъде съхранена в хладилника и 10 дена, ако трябва, защото на мен това ми е втора седмица, в която правя леща и в която почти всеки ден ям леща. Но пък аз съм от хората, на които това не им пречи. Нямам кой знае каква нужда от разнообразие. Но все пак, гледам да не е по 2 пъти на ден. Или поне през ден. Наливате я гореща. Това май му викат студентския метод, дето са пращали едно време храна на студентите в буркани. И обръщате с капачката надолу. Не знам, що се обръща с капачката надолу. Вижте ли се какво правя? Сега ще ви преместя на другия сет. Вие седите ето там, в принцип, над микровълновата, когато готвя на другия плот. Вече съм готов да подредя тортилите. Имам 2 останали кръгли и тези, които купих днес, са квадратни. Аз квадратни не съм завивал никога, така че нямам на идея как точно да ги завия.
Взимам си от дърпаното свинско, което го направих вчера. За вас, може би това е в предишния влог, но за мен е вчера. За вас, може би преди една седмица. Добавям си червен боб, една лъжица и кисели краставици. Би било добре да имам и кашкавал или някаква твърда моцарела, но нямам. Работиме с това, с което имам. Това, между другото, ми е мото напоследък. Като нямам нещо, работя с това, с което имам и продължавам напред. Дали не го напълних повече, отколкото трябва? Ще направя 4. Хубава ми е плънката. Аз забравих да им сложа картофи. Забравих, че имам една тенджера варени картофи за тях и забравих да сложа. Така е, който бърза греши, който не бърза не греши. Ще намажа направо с една бучка масло. Малките ми бебенца, колко са хубави. Така ми се пие една Кока-Кола. Обаче, часа е 8, а аз съм спал днеска час и половина след обед. Ако сега и пия една кола, абсолютно сигурно няма да мога да спа до 12 часа. Пред мен, между другото, е календара, принтирания календар, на който от началото на месеца засичам колко пари харча на ден и преди малко съм сметнал седмицата, тази седмица, която свършва. Днеска е 19 април за контекст и съм похарчил 42 евро, като това ми е най-икономичната седмица. Буквално имам ден с 3 евро и ден с 4 евро. Похарчени само за домакинството, само за неща свързани с къщата, хранене и нищо свързано с работа. 42 евро на 7 дни е по 6. По 6 евро на ден. Храноден, ако може така да го наречем. Много добре. Днес, между другото, имах желание и ми се прииска да седна някъде да изпия едно кафе на кафене. Готови са. О, вау, вау, вау. Хоп. Вижте сега как ги обръщам. Златна кора. Обаче първо, че беше пълно с бабички навсякъде и на кафенетата бяха надули музика. Мен това нещо ме изнерви и минах през лабораторията, направих си едно кафе в картонена чаша и си го изпих в парк. Просто на една пейка, на спокойствие. Хо-хо-хо, браво! Бих ги разрязал, за да ви ги покажа, но няма да ги разрежа, защото ще ги нося утре на работа. Хайде, време е да слагаме всичко по кутиите. Храната ще е суха, ама има и такива дни. Леща няма да нося утре. Слагаме едно от големия вид. Едно от малкия вид. Няма да ги затварям, защото още са топлички. И в тая кутия ще си сложа едно парче баница. От вчерашната баница. Таман. Това е. Приключихме тия работи. Най-вероятно ще се видим на следващия ден. Мандей. Току-що се връщам. Не съм купувал нищо за ядене. Ще готвим с нещата, които са налични в хладилника. Но въпреки това, днес съм похарчил 4 евро. Нека да видим за какво. Лампа без премигване. Да видим дали ще направи разлика или просто съм бил объркал фреймрейта, но не вярвам. Ходих до ритейл парка, откъдето купих този чудесен вързоп. Микрофибърни кърпи на добра цена. 3 евро за 10 кърпи. Тъй като съм си поставил за цел да спра да купувам домакинска ролка, която харча като ненормален. Ще занеса половината в лабораторията, половината ги оставам тук. След малко включваме котлона и една зелка, червена зелка, която ми е в хладилника, може би 4 или 5 седмици. Ще й обеля външните кори и ще видим дали няма да я сложим да се
ферментира, за да стане на кисело зеле с розов сок. Но това след малко. Включвам се на този етап, защото не бях сигурен тази зелка всъщност добра ли е или не. Както ви казах, тя на повече от един месец в хладилника. В крайна сметка отстраних най-външните листа и кочанът, който ми се струва, че има леко плесен по него. Бях до мазето, за да си взема този буркан, който съм запазил. Той е от кокосово масло. И ще нарежа зелето. Чудя се на едро или на дребно. Абсолютно нищо и няма на зелката. Много е красива. Ще го нарежа на едро. Ще го набутам в буркана. И ще приготвя соления разтвор за ферментацията. Мисля, че ще се ориентирам да снимам на този обектив, който е в момента, защото на другия не мога да контролирам много добре фокусът, защото не виждам толкова ясно на този малък екран. Може би няма да ми се хване цялото зеле. Ето това е положението. 450 грама. Сега ще сметна с помощта на калкулатор колко са 2% и половина и ще добавя от тази. Фокусира ли се добре? Луксозна исландска сол, морска сол исландска на люспи. Excuse me. Толкова е луксозна, че отвътре е като кутиите Бъркин. Оранжева. 11 грама и половина. Абе ще сложа 12 грама. И след няколко дни ще имаме страхотно кисело зеле с розова вода. Това става ли за тъмбнейл? Окей. Докато сте тук сложени отгоре и се виждам отблизо, знаете ли това на какво ми заприлича преди малко, когато се чудех коя кърпа да си откъсна? На онези видеа за цветовия анализ, дето слагат на хората различни цветове платове и дали как им изглежда кожата на студените или на топлите цветове, като те ги определят по сезони. Топло лято, студено лято, топла есен, студена зима, топла зима. Не ги разбирам, но булшит ли е? Вярвате ли в това, в цветната теория? Представете ли си, че хабия енергията на ChatGPT, за да попитам колко е 2% и половина от 450, вместо просто да си отворя калкулатора и да го сметна. И този лук сигурно е на 10 дена, но тъй като съм го съхранил във вода и съм го подрязал, е свеж. Пускам котлона и слагам малко масълце в тигана, така че да задуша лука и чесъна, да ги запържа малко. Малко по моите разбирания е толкова. На тази консерва по принцип бих сложил 3 яйца, но ще сложа 4 яйца и ще го разделя на 2 порции. И тези 2 порции ще ми струват за яйца 1 евро и 80 цента за боба, т.е. всяка порция би струвала 90 цента за хранене. Very good. Трябва ли между другото в тези видеа да снимам колко или за една порция, като това ще бъде канал за спестовни хора? Мисля, че не. То е ясно, че цената излиза ефтина. А яденето всъщност е хубаво, защото не съдържа буклуци. Така грубо да се изразя. Аз по принцип не обичам да готвя буклуци и не го правя. Предпочитам да ям прости работи, но истински, отколкото засукани с гадни съставки. Ето как изглежда яденето. Не е най-лицеприятното, обаче е много вкусно. Тая рецепта я знам от един от фитнес инфлуенсърите, който не искам да казвам, защото отново не се асоциирам с него. Това май става за тъмбнейл. На обяд най-лежерно си изядох страхотния обяд, който си бях приготвил навън. С един чай. Понякога на обяд ми се пие чай с храната, друг път ми се пие бира. Ще си сложа известно количество, по-малко от половината, защото ще си сложа още една кутия с храна. Понякога си нося 2 кутии с храна, защото огладнявам. В крайна сметка прекарвам голяма част от деня навън. Мисля, че толкова е достатъчно. Дано от това ядене да нямам киселини. В другата кутия ще си сложа отдърпаното свинско. Дори нещо да ми остане в лабораторията, там имам хладилник с картофите, които забравих оня ден да ги сложа в тортилите. О, това става ли за тъмбнейл? Ами, приключвам шоуто за тая вечер и ми остава да измия чиниите и да почистя кухнята. Така
Така че с вас ще се видим утре. Още един бюджетен ден, в който успяхме да спестим пари, пазарувайки разумно. Днес съм изхарчил 4 евро. Нека да отворим раницата. Можех да мина само и с 2, но имаме 2 евро във фонда и аз съм човек и ще започнем от него. Бира малина и аерошоколад. Двете неща са под 2 евро. И минах профилактично през Била, където открих кюфтета Стара планина, намалени на 40% за 2 евро и 14 цента, които сега ще направя една ревизия на хладилника и какво е останало за ядене, защото аз днес съм си изял и двата обяда на работа и ще преценя дали да ги изпека на скарата или не. Нека да разгледаме какво е останало в хладилника заедно. Имаме една порция боб с яйца, имаме останали варени картофи и малко дърпано свинско. Имаме едно охлювче баница с ябълка. И имаме 4 охлювчета баница с сирене. Което означава, че утре със сигурност ще ядем баница с сирене, защото от нея ми остава най-много. И картофите, може би, да добавим печените кюфтета за единия обяд и другия обяд да бъде остатъка от боба с яйца. Така че излизам навън и пускам скарата. Готов съм вече да си приготвям кутиите. В първата остатъка от боба с яйцата. Повторих го 1000 пъти, но приключи вече. Край, свърши се, изял съм го. И кюфтетата, които ми станаха толкова сочни. Вау, че аз не се стърпях и изядох 3, те бяха 8. И всъщност вечерях междувременно. Слагам всичките картофи, така че да ми се разкарат от хладилника. И ако ми останат, просто ще ги оставя в хладилника в лабораторията да поседят малко там. Но не вярвам. На мен ми идва апетита след обед. Точно преди изтръгна от работа, аз ям в 5 часа, втория ми обяд. И в 6:30-7 вечерям и с това приключва цялото ядене. 2 кюфтета с картофи. Затварям я и тази кутия. Така, всъщност ще сложа и едно охлювче баничка в една кутия. Средното парче от баницата. Така е чупя, като все едно има в нея награда. Не награда, а късмет. Храната прави борбата. Това е за утре. Ами това е. Аз сега отивам да се отдам на други занимания и ще се видим, когато се видим. Тук сме и в сряда. Направо сме в кухнята, направо сме на везната и отмервам 200 грама ориз, защото само толкова ще сваря, за да имам за гарнитура за кюфтетата, които ще изям утре, и гарнитура за чили кон карнето, което ще направя сега. По принцип планувах да не готвя, но сега като си направих една малка сметка, утре като се прибера от работа няма да има нищо за ядене. Така че предпочитам да сготвя сега. Днешният ми пазар беше 1,30 евро за 300 грама кайма от месарския магазин, като ми се ще да я премеря, защото мен това ми се вижда супер малко, въпреки че 300 грама е малко повече от едно пакетче кайма. Да, 313 грама, точно колкото ми каза жената. Общо днес съм изхарчил 2,30 евро, тъй като на обяд съм изпил една биричка. Вижте облаците колко са красиви. О май гад. Гледката ми днеска.
това е живота. И слънцето. И пролетта. И една безалкохолна бира посред обяд. Приготвил съм си лук, чесън, домати на купчета, червен боб, останалите чушки, които ще запържа заедно с каймата и е готово. Водата ще ми заври след малко, слагам ориза и ще се видим на тигана след малко. Дано да не съм го преварил. Гледам да е максимално отседен, така че да не ми стане сбит и лепкав. И това, което обичам да правя, е да го посоля и да му сложа olive oil. Пробвам го. Май го пресолих малко, но иначе ми стана чудесен. Продължаваме напред. Кажи честно, че не записах нищо от това, което исках да кажа. Правя първо каймата. Когато стане полуготова, тогава добавям лук, чесън, чушка, боб, лют пипер и най-накрая домати. Така че няма нищо особено в тази рецепта. Намирам я за много лесна. Едно от нещата, които приготвям много редовно и често, защото е хем вкусно, хем лесно. Може с ориз, може с картофи, може в тортила. Общо взето аз ям 5 неща на кръст и не знам какво ще правим с този канал, когато те се изчерпат. Трябва да си говорим и за други работи или просто да си готвим едно и също, па да си говорим за други работи. Ще го измислиме в движение. Пускам абсорбатора, ще се видим след малко, когато пълним кутиите за утре. Пети ден е, между другото, откакто не съм използвал кола. В едната кутия с кюфтет направо добавям ориз. Днес доста бързо си сготвих храната, а в тази ще сложа първо ориз on the side и от страхотното ми чили. Не е толкова много храна, просто кутиите са големи. Тъмбнейл. Съжалявам, че днеска забравих да ви покажа зелето, но то ферментира отлично. Водата е газирана и днес като го отворих, излезе доста газ. Едва ли се чу, но аз го чух. Ще пробвам утре да не забравя. До тук тази седмица съм изхарчил 11 евро за 3 дни, което е 1 евро по-малко от миналата седмица, тъй като много лесно виждам на календара. Да видим дали това няма да бъде най-бюджетната седмица. Като храна имам и нищо чудно да готвиме направо в петък или в събота. Ще видим. Така, това беше за днес. Прибирам си ги. Днес съм седнал в парк, който е на 1 минута от лабораторията, защото очаквам уикване. И викам, чакай да съм тук наоколо, то пък чуйте птиците. Аз тук не съм сядал никога, точно на това място. То е детска площадка, но в момента няма майки, мога да се наям на спокойствие. Усещам как с всеки един ден от тази седмица съм по-изморен. Днеска е четвъртък. За щастие от кухнята съм отпуска. И не съм готвил нищо не съм пазарувал. Храна разгяле има. Включвам се в такъв случай на празно, само за да кажа, че днес съм изхарчил 1 евро, за да си купя бира на обяд. И за да отворим буркана с зелето, да го уригнеме, както се казва по английски to burp the jar, и да видим как върви ферментацията. Върви бурно. Това мога да кажа със сигурност. Честно казано, мирише на готово това кисело зеле и бих искал да го пробвам. Няма да бъркам с ръце, така че да не го заразя с бактерии от ръцете си. Почти е готово. Много е приятно, наистина. Вау! Това е за днес. Ще се видим утре. По доста необичайно време съм вкъщи. Петък на обяд е. Върнах се да си обядвам вкъщи, защото всичките ми кутии за обяд са в миялната и нямаше чисти. Но пък имаме пазар. Много изгодни промоции. Всичко е от Била. Кайма в пакетчета. По принцип не купувам такава. И няма да й прочета състава. Знам, че не е най-хубавото нещо, което мога да купя, но е намалена на 40% и струваше
67 цента. Кай честно. Да? Благодаря ви. Отлично, и аз благодаря. Хубав ден. И на вас. Чао. Разсеях се по телефона. 3 пакета по 67 цента. Кебабчета 40% намалени, 2,14 евро. Кюфтета на 40% намалени, 2,14 евро. Купил съм 2 пакетчета, защото последните бяха разкошни. Буквално най-хубавите кюфтета на Скара, които съм ял и правил някога. И мляко Олимпус, което по принцип е на акция тази седмица. То не е с изтичащ срок на годност. Общо този пазар ми струваше 10 евро. И мисля, че е на доста добра цена. 6:30 е вече. Аз съм се навечерял на спокойствие и какво измислих да направя с тая кайма? 2 от пакетчетата ги прибрах във фризера. Оставих едно, което се е размразило. Като по принцип единственото, което бих направил с тази кайма е да я намажа на принцеси. Но ние нямаме хляб, имаме паста, така че сега ще направим паста фусили с кайма, лук и чесън без домати, защото нямаме. Ще направя малко количество. 100 грама. То пък се оказа точно половин буркан. Просто защото не знам дали ще стане въобще хубаво. Водата ми е пусната да завира. Ще си приготвя лука и чесъна. И ще се включа след малко от котлона. Утре ще да бъде чудесно, ако си почивах целия ден. Обаче ще ми се наложи да отида на работа до обяд. И искам да си изкарам пълноценно съботата и неделята максимално навън и в неща, които искам да правя. Странични занимания, нищо да изляза от града с колата. Върди ми се в... една от идеите е да отида до плажа, до който ходихме миналото цялото лято на Дунава. Другата ми идея е да си кача колелото в колата и да отида до Белоградчик да покарам изчукарите. Но ще видим за какво ще остане време и за какво няма да ме мързи, за какво няма да съм изморен. Та за това в момента готвя. Освен това ще направя едно млекце с ориз, така за десерт. Това ми е едно от любимите неща за десерт. Мляко има, ориз има. Намаляват ми запасите от лук и чесън. Той лук се бели отвратително. Надявам се следващият, който купя, да е по-добър от този. Към днешните разходи добавям още 2 евро от фонда И аз съм човек, който днес включваше кола и сладолед. Да не кажете, че се лишавам. Не се лишавам. Пия си бира и кола и сладолед. Даже сега ще си го запиша на календара. Това прави общо 12 евро днес. Което значи, че за 5 дни съм изхарчил 8 и 3, 11 и 1, 12, 24 евро за 5 дни. По 5 евро на ден, грубо казано. 5 евро на ден по 10 лева на ден. Доста добре, всъщност. Не помня дали съм го казвал във влога, но тази седмица съм имал един по-голям разход и това е било да си платя сметката за мобилния телефон 24 евро, с което големите ми разходи са приключили за месеца. Един сладолед на клечка е 1 евро, между другото. Говориме за сладолед фамилия. Направо ми лети на очите яко. Временно ще готвя на двата котлона едновременно. Това е нещо, което избягвам да правя по принцип, защото са ми големи съдовете. Просто не ми се чака и не ми се занимава в момента с това. Правя го по задължение. Това завря. Не знам дали се чува от абсорбатора, но просто вижте я. Вижте и цвета и колко ситно е смляна като пастет. Да, аз знаех, когато я купувах, аз знаех. Не се оплаквам. Слагам червен пипер, черен пипер, редовното. В крайна сметка не стана толкова лошо. Пастата ми е готова. Изобщо даже не изглежда зле. Цело ядене, богато на протеин и на въглехидрат на цената на една вафла. Като то това е за 2 порции. Въобще не е лошо. Даже е хубаво. Премерил съм си тук малко под 200 грама ориз. Слагам го.
И днеска бързичко се справям, май. Защо нямам нито една лъжица? Къде са ми лъжиците? Всичките ли са в миялната? Няма проблем. Ми ще разбъркам с тая, съжалявам, не ми се мият сега лъжици. Истината е, че аз за мляко с ориз не знам кога се слага млякото и не знам кога се слага захарта. Само знам, че ориза трябва да е полусварен. Също така не знам колко грама захар се слага. И грубо казано, по мои сметки, тук трябва да излязат поне 6 порции. Така че съм приготвил около 70 грама захар. Готово ми е. Мисля, че се получи страхотно и пухкаво. Вадя си паничките. Значи излезе са ми този път 7 порции. Малко дестина и ще го поръса с канела. Мисля утре да завършвам влога, защото става пълен цикъл от 7 дни. Неделя съм започнал, в събота ако го свърша, ще мога да засека колко съм изхарчил точно за 7 дни и колко яденета съм наготвил. О май гот! Те не бяха малко, но пък доста икономично се справям, поне в тия 5 дни по 5 евро на ден. Ако пушех цигари, буквално щеше да бъде двойно, но нали вече не пуша в момента. Добре, затварям влога, ще се видим утре. Чуват ли се птиците? Ако не беше тази проклета караванка да е пуснала музика в 8 часа сутринта, ще да бъде чудесно, но чуйте просто звуците от природата. Вау! Вау! Събота, след обед, отказах се да правя каквито и да е планове извън града и съм си починал след обед, защото се тръгнах от работа в 1 часа. Премина ми половината ден на работа, така че съм предпочел да се прибера в къщи и най-лежерно да си почина. Пазарът ми е бил 2 евро, 1,80, но ще го броим за 2. Като съм купил картофи, които ще бъдат картофи на фурна с чесън и копър. Не съм правил този сезон все още. Искам да ги премеря, защото не знам колко бяха. Предполагам, че са около 1 кг. 1 кг и 17 грама. Това ми се случва доста често на ръка да взема зеленчуци от сергията в почти точно тегло. Копърът е 80 цента и аз го смятам за по-скъп, отколкото трябва да е. Едно време връзка копър беше 1 лев, а не 1,60. Но тъй като ястието без пресен копър не е същото, реших да я купя. Колко дребнаво, нали? Ще изпека картофите с обелките, така че ще ги измия добре. Картофи и чесън ми е гарнитурата към тюфтета и кебабчета на Скара. Нали знаете как като гледате нещо в YouTube започна да ви предлага по подобни теми видеа. Боже, имам чувство, че днес не съм говорил с хора и не мога да говоря. Ми излезе за първи път на български език видео на една жена, която видеото се казва колко пари харчиме за една седмица. Аз ще ви кажа тя колко е изхарчила и накрая на моето видео ще ви кажа аз колко съм изхарчил. Значи това става дума за 4-членно семейство, имайте предвид, с 2 малки деца. Малки. Тя беше изхарчила 390 евро за 7 дена, само за храна. Но беше направила някои големи покупки, като например 40 ролки тоалетна хартия. Аз не съм купувал толкова никога през живота си. Винаги съм купувал по 4, а също така съм отраснал в семейство с 4 човека и моите родители също не са купували пакети от 40 ролки с тоалетна хартия. I mean, come on.
Ние сме били децата, които нямаха памперси, когато през 90-те, както и да е. Другото беше пазарувала от eBag, нещо, което тук в Прованс го нямаме. И беше водила, в тази сметка имаше плуване и солна стая за 30 няколко евро, което не е храна. Аз в моя бюджет за тази седмица нямам никакви странични активности, освен хранене и пиене. Трябва да ми станат хрупкави. Как да ги направя да ми станат хрупкави? Може би трябва да ги запека на вентилатор. Печени картошки. Сега ли се посоляват или после? Но тази жена оправдаваше бюджета си с поскъпването на цените. Аз по-скоро бих казал, че тя не купи нищо на промоция. Ще си нарежа още сега копара, така че да ми се разкара да досадна задача от главата, като ще го използвам целия, защото няма за какво да го използвам след това. Виждате ли, че си сменявам дрехите? Понеже като си монтирах видеото, изглежда, че съм облечен с едни и същи, но истината е, че имам много тениски в зелено и каки, които са много близки тонове и са различни, но си викам, чакай да си облека нещо съвсем различно, че хората ще си кажат, че не се преобличам. Не, че толкова ми е зор, но ми е и зор. В крайна сметка аз излагам себе си в интернет. Така, сега докато си оправям чесана, ще кажа каква е равносметката за тази седмица. И ще започна от това да кажа стойностите ден по ден. Неделя 8 евро, понеделник 4 евро, вторник 4 евро, сряда 3 евро, четвъртък 1 евро, вчера в петък 12 евро и днес 2 евро. Което прави общо барабани 34 евро за една седмица. Вау! Или около 5 евро на ден за храна и домакински разходи. Като добавим и 24 евро, което ми беше разхода за телефона, сами направете сметка колко е. След 4 дни, 5 по-скоро, тъй като снимам това на 25 април, след 5 дни свършвам месеца, така че в следващото седмично видео аз ще мога да кажа колко съм изхарчил за един месец, като между другото това е първия месец, в който засичам колко пари всъщност харча в домакинството си. В фирмата знам колко харча, защото там всичко минава по банков път и аз съм наясно за разходите, но тук, когато се разплащам основно кеш, не знам колко е, но другата седмица ще знам. Аз в момента имам бегла представа и мога да прогнозирам, но нека да видим. Хайде, готови ли сме за тази прелест? О, вау, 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 вау! Посолявам още малко. Ай, страхотни са. Поръсвам ги с копара. Слагам чесънчето. Това за края на седмицата ми е едно от най-простите и най-хубавите ядене, за които съм правил. Картофи с копър и чесън, кебабчета и кюфтета. Ето на това по-пролетно и лятно ядене не мога да измисля. Като изключим всякакъв вид салати в момента, защото всички зеленчуци са извън сезон. Хайде, моля, кога са растели домати и краставици през април? Никога. Ами, това ли беше за тази седмица? Хем мина бавно, хем мина бързо. Наготвих 1500 манджи. Интересно ми е да видя обобщението накрая. Ако това видео ви е било интересно и сте останали до края все пак, дайте му един палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се, ако искате да виждате повече от това. Или дайте палец надолу, ако не ви е харесало. You got your free will. Затваряме. Чао!